Esisto, esisto. Papam, papam, papam. Най-важното е да стигнете живи и здрави. А откъде ще излезете, няма чак такова значение. Ръчната евентуално. Туту, давай, мамо. Мами. Папа, много момичето. Много. Сладка му, душичка му. Ух ти! Това е моята момиченце. Моята момиче. Мами. Оставя. Куина. Не се ме писна. Нагледна демонстрация. Идва до организацията Ken Lee Colin Special. Талантите на нея ще ви доведат до въпроса. Наистина ли е празник на Коледа? Моля преподавателите от консерваторията, които ни гледат, да си спрат звука, защото иначе след това видео всяко ми ще им се струва си. Класация Ken Lee Colin Special. Какой те на ума? Айде, стига толкова.